Преди 3 години направих дебют си на Max Fight. От тогава съм направил 15 мача, от които 12 са победи, а 4 са именно на Max Fight. Момента настъпи. Аз съм Мартин Петков и съм готов да добавя още един колан в колекцията си. Двукратен национален шампион Мартин Петков! След 4 поредни победи излизам да взема това, което ми принадлежи. Всяко едно от замахванията, всеки един от ударите е потенциален нокаут. Най-голямата ми мотивация е да покажа, че заслужавам този матч и че титлата трябва да остане в България. Кара мощно попадение, тясно коше, десен прав, комбинация, ляво коше и ако отие на пода. Завоюва 2 колана, а сега е време и за този на Max Fight. Let's get ready to rumble! Representing Bulgaria, Martin Petkov. Мартин Петков, братан, бам, страйкинг газалан. Лагер в Тайланд, трибот там, върна си с колан. Мой тая прам, злата храм, майндсет ветеран. Съм бой богу избран, Мартин Петков, братан. Мартин Петков, братан, бам, страйкинг газалан. Лагер в Тайланд, трибот там, върна си с колан. Мой тая прам, злата храм, майндсет ветеран. Съм бой богу избран, Мартин Петков, братан. Не се оплаквам, стискам зъби, тежка моята съдба. Уроци нямам, не допускам, бистра моята глава. Точен мерник, не пропускам целта. Пота в залата на ринга не е моя кръста. Сам си вътре, нямам място за его, не знам за него. Моен дух, тяло здраво, калено, определено. Местото на върха ми е отредено. Към всеки опонент, респект, съзнанието разрушено. Ви въжете на района, че те са в очите ми. Уважение, силна воля, гърба моите учители. Аз си казвам за да гледат иментата, че те спители. Върна си с колан, мой тая плам, злата храм, майндсет ветеран. Съм бой богу избран, Мартин Петков, братан. След тази комбинация всеки ще спи. 2, 5, 3, свич, хай, кик, аркади, крив и сили, адреналина те държи. Искам да ви благодаря на всеки един, който е дошъл да подкрепи мен или който и да е друг боец. Значи много за нас, наистина. Благодаря изключително много, благодаря на Max Fight за хубавото шоу. Благодаря много. Gold in my girl and I'm riding with a flex. Holla at the plug cause the diamonds on my neck. Gold in my girl and I'm riding with a flex. Gold in my girl, I gotta holla at the plug, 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 plug. Girl, I'm riding with a flex. Holla at the plug.
Тук една разпокойна един път и се отбавя, че себе си. Ти речеше, ама много Да. Не е нужно ти да нищо да прави, само да тупиш шока. Напрежение. Да. Тук ти трена, Да, аз не очаквах. Мисля, че поне малко ще чакам. Ма и бокси, ръцете му бяха добре. Киковете тежко. Киковете по-тежки бяха. И усетих го, че умекна долу с един калф кик и аз го ритнах. Първия на ми влезна, обаче да, тук долу и го усетих, че умекна и се усмихна си, викам заболявал. Много добре да си ви срещате. Викам да го тежко да види кой си. Това си мисля, викам, бери върни. Ама аз те чувам тебе лакът, викам, че го изчакам и той да, не можех да върна. И то малко ми премига това, нали, от тия малките ръкавици. Дън и аз вече, то вече ме е налазил. Викам, по-напред се едно да си дам баланса. Тук да го зачакам, един път го ударих така и той вече се стъпи се явно да тия назад и вече. Как да удари много добре. Аз мисля, че ще стане. Не се зарадвам въобще. Само свалих гумата и дълбоко и викаме сапак. Обаче ти е така ми направи. Не, то беше много зле. Много. Ти го удари долу. Не, сляво круше, аз помисля, че му щупих носа, аз го чух го направо. Ама той му течеше кръв от носа. Да, с едно. Горе круше и едно круше, бам, и после вече той отида на там и вече го настигнах и тогава. Ама, защото той ми бие ляво круше ми бие, аз на засечка ляво и аз. И точно в носа е така го удари. Не тук, а направо е тук в носа и викам щупих. Много кръв имаш. Може да съм го щупил. Е така. Биг Мак, чизбургер, там не е. Три бургери искам и те си дам. Какво носиш ти? Ядене. Не знам, папката ми е срачна, трябва да направихме 40 секунди. Аз 30 секунди давах, брат, залог. 5000 лева съм дал. 30 секунди в началото той можеше да ме свали. Аз не трябва на първия. Не мога да свали в окопник. Не, защото някакви момчета викат от Хасково, идваме и викам, и сега го репетирам за 40 секунди момчета от Хасково идваме. А тази меня! Аз дирам титлата на Мартин Петков в другия матч. Сашо да ме вземе, само на Сашо да дам, само на Сашо. I'm built for it, nigga. Yo, straight, check me out, nigga. Sorta like Malcolm at the Autobahn. They coming for me, my time is money, no auto mall. See, bar for bar, I keep it pushing, no R&R. No foreign bras and no promotion for foreign cars. The game is ours, let's keep it funky, who said he was? Like Staten Island, Italians bleed spaghetti sauce. If y'all ain't shaking with Stallion, then y'all already lost. Already crossed them like Christ, I'm ready for 'em. Plus anybody that say no, I'm taking numbers. I'm taking names, I'll take your chain to take this hunger. Pain, pain, pain. Can you feel the thunder and rain? I don't talk it like the Rambo, I get it done in the game, y'all. Do me a favor, don't never play with my ball. Never been a player hater, I just ain't playing with y'all. You watch your lane, but look, I'm taking the charge. Going hard to get you 2 shots, now I'm facing a charge. They might catch you by surprise if you let it slide. But if you build for the shit, then you might survive. Guess I see you when you wake up on the other side. Yeah, 5 to lie, let's go take a ride. They might catch you by surprise if you let it slide. But if you build for the shit, then you might survive. I see you when you wake up on the other side. Yeah, 5 to lie, let's go take a ride. They might catch you. Здравейте вече официално. Това е моят YouTube канал. Може да се абонирате.
Харесате, ако ви е интересно. Ще правим различен качествен контент в този канал. Качествен на първо място. Ще снимаме така интересни неща от живота на един боец. И няма да са неща свързани само с боя, ще има много различни неща. Така че, ако ви е интересно, може да се абонирате и ще ви представим много яки неща. Think I need you way more than a drug. Baby, do not block me, I'ma pull up at your mom's. V12 engine, when you hear it, you best come. I love my little lady, cause she really keep me calm. Hoes holding out for niggas that don't even make them calm. She like to smoke on Cali, yeah, she like to smoke on Rams. These bitches fucking niggas that don't even pay for lunch. She going to Pilates and she working on her bum. About to pop a blue pill and fucking fuck her till she numb. That girl got bigger at the traffic light. Drink full of my liver. Made the car go fast. Stretch mark, she tigger. French man no cure. So they keep it simple. Bro be white, but that's still my nigga. Gotta move smart in this world of sin. I just took a raid, got pulled over King's Lynn. Dropped the top jet blowing in the wind. I just bought a free bag. Ще се радвам да пишете в коментарите какво бихте желали да видите в такива подобни клипове. Посъветвайте ни какво искате да видите, какво ще ви е интересно. Така, аз имам идеи, но ще се радвам и вие, нали, да помогнете с коментар и съвет. Сега отиваме на църква да запалим една свещичка. Когато сте благодарни, когато ви се случват хубави неща, не трябва да забравяте откъде идват и да сте благодарни за тия неща. Не само когато имате нужда, тогава да се молите и тогава да сте вярващи и да се молите на Бог. Даже точно обратното, когато ви се случват хубавите неща, тогава трябва да сте благодарни. Затова отивам да запаля една свещичка, да благодаря за нещата, които ми се случват. И общо взето да. Много хубави съобщения получавам от хората. Наистина цял ден, сега след боя, много съобщения получих. Много. И съм много благодарен и много щастлив, че така въздействам на хората и че, нали, имам влияние по някакъв начин и то показвам хубави неща и уча на хубави неща хората и ги вдъхновявам. Защото в днешно време е много лесно да станеш разпознаваем и така, ако мога да се кажа, известен с пълна глупост и пълна простотия и да си тотално да деградираш обществото с своите глупости, но е много по-трудно с нещо стойностно да вдъхновяваш хората. Се радвам, че аз успявам чрез спорта да уча на хубави неща хората. Вчера май имаше много малки деца, нали? Да, много. Май беше пълна залата с млади хора, което е хубаво. Вдъхваме сила на младите, което е най-якото. Ако можеш да запалиш още един човек с тази искра, която ти си получил от някъде друга, да е супер. Let me tell you something, right? Sometimes the worst things that happen in your life will put you directly in the path of the best thing that will ever happen in your life. So don't forget that shit, you heard? Мале, брат, чести казвам, бях му забрал вкуса.
ето, това е което правя след бой, обичайно. Не е нищо специално. Сега ще направя едно спа, после се прибирам вкъщи, ще си почивам, ще си пусна някой филм. И това е. Ако ви е харесало, дайте един палец нагоре, абонирайте се за канала и ще има много яки клипове от тук нататък, нали? Не знам колко често ще качваме, колкото интересни неща се случват, толкова често ще качвам. Така че да, абонирайте се и до скоро.